Щастливият принц. Високо над града, върху стройна колона, се издигаше статуята на щастливия принц. Той целият беше покрит с тънки листа от чисто злато. За очи имаше два ярки сапфира и голям червен рубин блестеше върху дръжката на неговия меч. Всички много му се възхищаваха. Ми, той е хубав като петле на ветропоказател, забеляза един от градските съветници, който искаше да си спечели име като ценител на изкуството. Но не е чак толкова полезен, добави той, от страх, че хората ще го сметнат за непрактичен, какъвто всъщност не беше. Защо не си като щастливия принц? Запита една разсъдлива майка, малкото си момче, което плачеше без да знае защо. На щастливия принц и на ум не му идва да плаче за нещо. Радвам се, че има на света някой, който да е напълно щастлив, промърмори един разочарован човек, загледан в чудната статуя. Той е същински ангел, възкликнаха децата от сиропиталището. Откъде знаете, рече учителят по математика. Вие никога не сте виждали ангел. Разбира се, че сме виждали в нашите мечти, отговориха децата. Една вечер над града прелетя малко лястовиче. Приятелите му бяха заминали за Египет преди 6 седмици, но то беше останало. То летя целия ден и над вечер пристигна в града. Къде ли да се настаня? Каза си то. Надявам се, че градът е направил приготовление. Тогава видя статуята на високата колона. Ще се настаня тук, възкликна лястовичето. Това е чудесно място с много чист въздух. И кацна точно между краката на щастливия принц. Аз ти имам златна спалня, каза си тихичко то и се приготви да заспи. Но едва бе сложило глава под крилото си, когато отгоре му падна една капка. Чудно нещо, възкликна лястовичето. В небето няма нито едно облаче. Звездите са съвсем ясни и ярки. И въпреки това, вали, климатът на Северна Европа е наистина ужасен. В този миг падна втора капка. Каква е ползата от една статуя, ако не може да те запази от дъжд? Каза лястовичето. Трябва да потърся някой хубав комин с шапка. И реши да отлети. Но преди още да разпери крила, трета капка падна върху му. То погледна нагоре и видя. О, какво видя то? Очите на щастливия принц бяха пълни с сълзи и сълзи се стичаха по златните му бузи. В лунната светлина лицето му бе тъй прекрасно, че малкото лястовиче се изпълни със съжаление. Кой си ти? Попита то. Аз съм щастливият принц. Защо плачеш тогава? Попита лястовичето. Ти ми измокри цялото. Когато бях жив и имах човешко сърце, отговори статуята. Аз не познавах сълзите, защото живеех в двореца на безгрижието, където на скръпта е забранено да влиза. Денем играх с другарите си в градината, а вечер водих танците в голямата зала. Градината беше заградена с висока стена, но никога не ми е дошло на ум да се запитам какво има отвъд стената, понеже всичко около мен бе тъй красиво. Моите царедворци ме наричаха щастливият принц. И аз действително бях щастлив, ако удоволствието може да се сметне за щастие. Тъй живях и тъй умрях.
А сега, след като умрях, те ме поставиха тук горе, така високо, че мога да видя цялата грозота и цялата нищета на моя град. И при все, че сърцето ми е от олово, не мога да не плача. Как? Нима не е целият от злато? Помисли си лястовичето. То бе твърде учтиво, за да направи каквато и да било лична забележка на глас. Далече от тук, продължи статуята, далече от тук на малка уличка има бедна къща. Един от прозорците е отворен и през него се вижда жена, седнала до масата. Лицето ѝ е слабо и изпито. И тя има загрубели червени ръце, целите изпободени с игла, защото е шивачка. Тя бродира цветя върху сатенена рокля, която най-хубавата почетна дама на кралицата ще носи в следващия дворцов бал. На одър въгъла на стаята лежи болно нейното момченце. То цялото гори и се моли за портокали. Лястовиче, лястовиче, малко лястовиче, няма ли да изнесеш рубина от дръжката на моя меч? Краката ми са прикрепени към този пиедестал и аз не мога да мръдна. Мене ме чакат в Египет, каза лястовичето. Лястовиче, лястовиче, малко лястовиче, промълви принцът. Няма ли да останеш при мен една нощ и да бъдеш мой пратеник? Момчето е тъй жадно, а майката толкова тъжна. Аз май не обичам момчетата, отговори лястовичето. Миналото лято, докато живеех на реката, имаше две груби момчета, които ме замереха с камък. Ала щастливият принц имаше толкова скръбен вид, че малкото лястовиче го съжали. Тука е много студено, каза то, но аз ще остана при тебе за една нощ и ще бъда твой пратеник. Благодаря ти, малко лястовиче, рече принцът. И тъй лястовичето изкълва големия рубин от меча на принца, стисна го в човката си и полетя над покривите на града. То мина край камбанарията на катедралата, където имаше ангели, изваяни от бял мрамор. Мина край двореца и чу звук на танци. Едно прекрасно момиче излезе на балкона със своя любим. Лястовичето мина над реката и видя фенерите, закачени по мачтите на корабите. Най-после стигна до бедната къща и надзърна вътре. Момчето се мяташе трескаво на леглото си, а майката беше заспала. Толкова бе уморена. Лястовичето подскочи вътре и сложи големия рубин на масата до напръсника на жената. След това леко закръжи около леглото, за да повее с крилата си на челото на момчето. Колко ми е хладно, каза то. Сигурно започвам да оздравявам. И се унесе в сладка дрямка. Тогава лястовичето се върна при щастливия принц и му разказа за стореното. Интересно, забеляза то. Сега ми е съвсем топло, макар че е толкова студено. То е, защото си извършило добро дело, каза принцът. Малкото лястовиче се замисли и след това заспа. От мислене винаги му се приспиваше. Когато се съмна, то отлетя при реката и се окъпа. До вечера потеглям за Египет, каза лястовичето и се развесели при тази мисъл. То посети всички обществени паметници и дълго седя на черковният покрив. Когато месецът изгря, то се върна при щастливия принц. Имаш ли някакви зареки за Египет? Извика то. Аз вече тръгвам. Лястовиче, лястовиче, малко лястовиче, промълви принцът.
Няма ли да останеш при мен още една нощ? Но мене ме очакват в Египет, отговори лястовичето. Лястовиче, лястовиче, малко лястовиче, заговори принцът. Далече в другия край на града виждам един младеж в таванска стая. Той се е навел над писменна маса, отрупана с книжа, а в малка чашка до него има китка повехналите менуги. Косата му е кистенява и пръхкава, устните му са червени като нар, а очите големи и замечтани. Той се мъчи да довърши една пиеса за директора на театъра, но му е твърде студено, за да продължи да пише. В огнището няма огън, а той е премалял от глад. Ще остана при теб още една нощ, каза лястовичето, което всъщност имаше добро сърце. И на него ли ще занеса рубин? Уви, нямам вече рубини, отговори принц. Единственото, което ми е останало, са моите очи. Те са направени от редки сапфири, донесени от Индия преди 1000 години. Изтръгни едното от тях и му го занеси. Скъпи принце, не мога да направя това, каза лястовичето и заплака. Лястовиче, лястовиче, малко лястовиче, рече принцът. Направи каквото ти заповядвам. Тогава лястовичето изтръгна едното око на принца и отлетя към таванската стаичка на студента. Да се влезе беше лесно, понеже имаше дупка на покрива. То се стрелна през нея и се отзова вътре. Младежът беше заровил глава в ръцете си и не чу как запърхаха крилата на птичката. А когато вдигна очи, видя прекрасния сапфир, оставен върху повехналите теменушки. Хората започват да ме ценят, възкликна той. Това е от някой голям почитател. Сега мога да завърша пиесата си. И съвсем се развесели. На другия ден лястовичето отиде на пристанището. Там кацна върху мачтата на един голям кораб и загледа как моряците вдигат с въжета големи съндъци от трюма. Ау, руб! Извикваха те, когато всеки съндък се изкачваше горе. Аз отивам в Египет! Високо възкликна лястовичето, но никой не му обърна внимание и когато изгря месецът, то се върна при щастливият принц. Дойдох да се сбогувам! Извика то. Лястовиче, лястовиче, малко лястовиче, рече принцът. Няма ли да останеш при мен още една нощ? Вече е зима, отговори лястовичето. И скоро ще завали студеният сняг. В Египет слънцето огрява зелените палми. Скъпи принце, аз трябва да те напусна, но никога не ще те забравя. И другата пролет ще ти донеса пак два прекрасни скъпоценни камъка, вместо тези, които ти подари. Рубинът ще бъде по-червен от червена роза, а сапфирът ще е син, като безкрайното море. Долу на площада, заговори щастливият принц, стои малка кибритопродавачка. Тя изтървала кибрита в канавката и той се е развалил. Баща й ще я бие, ако се върне вкъщи без пари. И тя плаче. Изтръгни и другото ми око и го дай. Аз ще остана при тебе още една нощ, каза лястовичето, но не мога да ти изтръгна окото. Ти тогава ще бъдеш съвсем сляп. Лястовиче, лястовиче, малко лястовиче, рече принцът, направи каквото ти заповядвам. Тогава лястовичето изтръгна другото око на принца и се стрелна с него надолу. Той изви край кибрито продавачката и пусна скъпоценния камък в длънта й. Какво хубаво стъкълце,
извика момиченцето и засмяно изтича към дома си. Тогава лястовичето се върна при принца. Сега си сляп, каза то. Затова ще остана при теб завинаги. Не, малко лястовиче, възрази бедният принц. Ти трябва да отидеш в Египет. Ще остана при теб завинаги, каза лястовичето и заспа в неговите крака. Целият следващ ден то седя върху рамото на принца и му разправя приказки за това, което бе видяло в чуждите страни. Разказа му за червените ибиси, които стоят в дълги редици по бреговете на Нил и хващат златни рибки с човките си. За свинкса, който е стар колкото света и живее в пустинята и знае всичко. За търговците, които крачат бавно до камилите си с кихлибарени броеници в ръце. За царя на лунните планини, който е черен като абанос и се кланя на голям кристал. За огромната зелена змия, която спи на една палма, и 20 жреци я хранят с медени питки. И за пигмеите, които кръстосват голямо езеро върху широки плоски листа и вечно воюват с пеперудите. Скъпо малко лястовиче, каза принцът, ти ми разказваш за необикновени неща, но много по-необикновени от всичко друго са нещастията на хората. Няма по-неразгадаема тайна от страданието. Обиколи моя град, малко лястовиче, и ми разкажи каквото видиш. Лястовичето литна над града и видя богатите да се веселят в прекрасните си къщи, а просеците да седят пред портите им. Прелетя през тъмни улички и видя бледите лица на изгладнели деца, които гледаха равнодушно тъмните улици. Под свода на един мост две момченца лежаха прегърнати и се мъчеха да се стоплят. Колко сме гладни, мълвяха те. Не бива да лежите тук, закрещя им пазачът, и те излязоха на дъжда. Тогава лястовичето се върна и разправи на принца какво беше видял. Аз съм покрит с чисто злато, каза принцът. Трябва да го свалиш лист по лист и да го дадеш на моите бедни. Живите винаги мислят, че златото може да ги направи щастливи. И лист по лист лястовичето сваляше чистото злато, докато щастливия принц стана съвсем сив и грозен. Лист по лист носеше то чистото злато на бедните и буските на децата порозовяха и те се смееха и играеха на улицата. После заваля сняг, а след снега дойде студът. Улиците изглеждаха така, сякаш бяха направени от сребро. Тъй светеха и блестяха. Дълги ледени висулки, като кристални кинжали, висяха от стрехите на къщите. Всички ходеха облечени с кожи, а малките момченца носеха алени шапки и се пързаляха по леда. На бедното лястовиче му ставаше все по-студено и по-студено, но не можеше да остави принца. То го обичаше твърде много. Но най-после разбра, че ще умре. Силите му стигнаха само колкото да подхвъркне още веднъж до рамото на принца. С Богом, скъпи принце, прошепна то. Ще ми позволиш ли да ти целуна ръка? Радвам се, че отиваш най-после в Египет, малко лястовиче, каза принцът. Ти се забави тук твърде дълго, но трябва да ме целунеш по устните, защото те обичам. Аз не отивам в Египет, отговори лястовичето. Аз отивам в дома на смъртта. Смъртта е сестра на съня, нали? И то целуна
щастливият принц по устните и падна мъртво краката. В този миг странно пръщене прозвуча вътре в статуята, сякаш нещо се беше счупило. Работата бе там, че уловното сърце се беше разцепило точно на половина. Денят наистина бе ужасно мразовит. Рано на другата сутрин кметът прекосяваше площада, придружен от общинските съветници. Наминаване край колоната, той вдигна очи към статуята. «Боже мой! Колко жалък изглежда щастливият принц!» каза той. «Колко жалък наистина!» възкликнаха общинските съветници, които винаги се съгласяваха с кмета и се приближиха да го разгледат. Рубинът е паднал от неговия меч, очите му ги няма и вече не е златен. А ето и някакво мъртво птиче в краката му, продължи кмета. Ще трябва да издадем наредба, че на птичките е забранено да умират тука. И градският писар си взе бележка за предложението. Така смъкнаха статуята на щастливия принц. След това я стопиха в една пещ, а кметът свика общинския съвет на заседание, за да реши какво да се направи с метала. «Трябва, разбира се, да направим нова статуя», каза той. «И това ще бъде моя статуя». «Моя статуя», каза всеки от общинските съветници, и те се скараха. Когато последния път чух за тях, те все още се караха. «Чудно нещо», каза надзирателят на работниците в леярната. «Това счупено уловно сърце не ще да се стопи в пеща. Трябва да го изхвърлим». И те го хвърлиха на бунището, където лежеше и мъртвото лястовиче. «Донеси ми двете най-скъпоценни неща в града», каза Бог на един от своите ангели. И ангелът му донесе уловното сърце и мъртвата птичка. «Правилно си избрал», рече Бог, «защото в моята райска градина това птиченце ще пее за вечни времена, а щастливият принц ще ме възхвалява в златния ми град».